Дюнер, брат, дюнер! Не говори на микрофона и ще спечелиш дюнер от Аладин. Момичета, здравейте! Защото така се притесняват. Не трябва да говорите на микрофона и ще спечелите дюнер от Аладин. Преди да започнем, как се казвате? Момчета, здравейте! Добре, слушайте, правилата са много лесни. Не трябва да говориш на микрофона и ще спечелиш дюнер от Аладин. Аладин е там. Преди да почнем, как се казвате, на колко години сте? Откъде сте? Марио Така, Драгалевци. брат. Виж, постара се. Готов ли си? Не си готов? Това, аз не знам между другото. Така ли беше? Преди да почнем, как се казваш? На колко години си? 8, 18? 18 години! Ти кой номер си, бе, брат? 05, 06? Много и брада си пусна, аз не мога пусна брада, брат, толкова много време. Еми, браво, брат. Спечели. Повядай и тамончето. Там на един може да се почерпиш още сега, може и после. Извинявай, здравей. Ще се блъснеш някъде, като си гледаш така на телефона. 20 секунди ми трябва. Много бързо, много бързо. Не, чакай, стой. Нищо няма да те питам. Преди да почнем, как се казваш? Добре. А колко години си? Как не знаеш? Не знаеш колко години си? Случва се. Това си от слънцето. Какво си взел? Що не ядеш Аладин? На Аладин е доста по-вкусно и по-некалорично. Май, не знам. Печелиш безплатен бургер от Аладин. Честито.